Външен апликатор за ъгли Колумбия. Здравейте, аз съм Стоян и сега ще ви направя едно видео ревю на ето този уникален апликатор за външни ъгли, който можете да използвате с вашата кутия за външни ъгли, може да го използвате с вашата спринцовка и така много бързо да нанасяте материала по ъглите от земята, без да трябва да се качвате по стълби и скелета. Защо трябва да нанасяте материал от земята? Защото ако сте от хората, които сте се замислили, че много по-бързо слагате композитни ръбохранители, примерно ето като тази лента Straight Flex, или пък като ето тази лента, която е хартия и метал, ако искате да давате най-доброто качество за вашите клиенти и да го правите по най-бързият начин, вие съответно знаете, че с алуминиевите ръбохранители нещата не се случват много добре, тъй като те са грозни, слаби, не са толкова здрави и отнема много време инсталацията им. Затова, когато стигнете на нивото и искате да слагате композитни ръбохранители, ето това е единият от апликаторите, които ще ви помогне да можете да го правите това нещо много бързо. Какво представлява той? Изработен е от супер солиден алуминий, едно парче алуминий фрезовано и има 8 колела на него, за да се намали триенето. Също така има два канала от двете страни. Ето сега ще ви покажа отзад. Тук фактически, където се слага ъгловата глава или спринцовката, те се слагат ето по този начин. Взимате си една спринцовка, хоп, слагате апликатора на нея и така от земята вие обмазвате плътно и хубаво материала. Този апликатор може да се ползва с спринцовка Blue Line, може да се ползва с спринцовка Columbia, с спринцовка Low Top също. Тези сме го пробвали. Най-вероятно има някои, с които не може да се пробва на пазара. Но с тези със сигурност става. И когато от тук почне да излиза материала, той се разпределя през тези три отвора, които виждате вътре в ставата. Значи, излиза материала и равномерно намазвате през тези два канала, които ви обмазват супер равномерно ъгъла на 27 мм от точния ъгъл. Допълнително виждате средният отвор, ето тук. Този среден отвор ви позволява, вие ако прецените, само единствено, ако вие прецените, ето тук има едно винче с 600 грам, което се завива вътре в този отвор, той е с резба и можете да си го завиете, така че да прецените дали да ви се обмазва по средата ъгъла или да не ви се обмазва. Това е цяло ваше решение и вие сами може да прецените дали искате това да стане. Ако искате това нещо да стане, завивате винчето с 600 грама от тази страна на апликатора. Когато гипсокартона, примерно, не ви е сложен много плътно, не сте завършили много добре ъгъла, тогава можете да използвате този отвор, да не го запушвате, за да ви се обмазва хубаво самият ъгъл и да ви се напълни и лентата. Така че, надявам се да ви е харесал апликатора, как изглежда и какво представлява. За тези от вас, които искат да отидат на следващото ниво, това ще ви е супер полезно. Ще ускори значително процеса на вашата работа. Поръчайте още сега от линка в описанието. Дано ви е харесало ревюто, чаквайте скоро още ревюта.